Здравейте хора, аз съм и с Blackbox ще играем на Creativerse. Маймуна, описна ли клипа? Да. Добре, аз го пуснах, вече направих интрото. Ай, аз съм да поискам. Вари, ама ще се... Ама къде да дето? Какво си аз, които няма да има файта? Ще може да трябва да бърчи съдето на това да критерия за Божи да ви колко е. Това буде строго и са фейк. Това не е. Не служда. Не скъбилата е да Пастир. Как да видя? Как се гледаше какво трябва да ми трябва? Къдвате се да съм там. Как се я ме деактивира, че нещо се бъдна? Активирам. Ама аз ти викам да ми я деактивираш. Що? Трябва ми за нещо. Аз вече поставих нещата. Добре, аре, слагай, аз ще чистя той, дето ни не трябва. Да. Трябва да си като решат на места за маса, за там ще ги нареди. Това да стане. Няма мърдани. Казва, че не да ги мърдани, като захован. Не може да се захован. Захован, скъпо е много гъпя. Ти може да разбавя, бе. Да казвам се и другото, като искам Да кажа, че... Колко ще трябва да махам и... Дале, иначе... Да знаеш колко ще трябва да махам и... Да, бе. Така, какво трябва да ги разбавя, за да по-едно да... Хилам да, как я пусна. Иска се чекали към мъчи, ще пусна мусен. Чакай, как да видя какво трябва, не мога да разбира се. 10... пише ми, вече ми пише, така. Оле, колко тако ще ни трябва? Тор, ще ни трябва пръст. Аз да стои хубави, я гледам пръст. Добре. Трябва ни 321 пръст. Аз ще върна да събирам пръста там и къде ще я слагам. На скърта. Вече съвето да пръща по-тъпка. Да, че как? Мисля, ще измени само че мамата къща. Бах, човека, значи ще не го натресеш на нас. Моята къща е за това. Добре, аре. Тя някой изгледа, той път. Той как се пишеше, бе? Аз не можах да го намеря. Той как се пишеше? Не чуде, бе. Да. Беше още няма, бе. Ама не, бе, как се пише канала му, защото, бе, аз не можах да го намеря. Иван Папазов. Че аз го търсих, излезе ми някакъв пианист Иван Папазов. Кажи там да може да ги чуваш. Тук са малки. Милионер, че не се подигра, бе.
Майко, колко ще имаме да знаеш това. Ама, между другото, ние изобщо не се виждаме какво ти е, какво е на това. Ако някой така мога да пише коментарите, да ни се на тези, защото не е нищо. Да ни помага, защото ако се надявате в следващите 5 епизода да е готово, се лъжите. Да. Ще Да. Напишете си. Думайте си леглото и се налага в моята теста. Добре бе, чакай, аз макам купчета тука. Абе, дай да давам да снима. Добре ба. Думай си леглото и се налага. Чакай, ще телепортирам в къщата ти, де. На коя етаж ще спише? На коя етаж ще спим? Ама се вземи леглото. Той не е нашата къща, той е ферма. Да. Anyway. Това може да ти да ви е къщата. Оно и там кенер за животните ли, бе? Не, ти е балаката търгия. Ти служи в стаят, т.е. Серджиная, ти служи той, предишната ни къща животните, бе. Но знае как може да се направим мет. Добре, аз си взех леглото и идвам. Идвай. Карам. Ще приемам с мет по така. Не, бе. Али бе, Къде да си оставя леглото? до моето. Добре, чакай малко да си го чиста в инвентора. Искай да дигнат до моята ската ми да излиза. Али. Добре. Ако вземеш някой куп, ти ще така на визитанска Хайде да сложа ти смотано легло, бе. Али да спиш. Що на моето? Легнал съм. Я ставам, чакай с моя. Сега ме може да се видим. Рамос, минали са 8 минути откакто снимаме. Аз ви кажа след 2 да приключваме. Я? О, пак се е спалнал съм вече. Сега да спалва текста бъч преди да има всяки работи. Ей, те ги си. Добре. Ази. Аз се телепортнах, що не се телепортнеш? Там има Миро, Ще го направя, ама ще се спробвам моя реч. Къде? Его е там в гората. Не съм. Не го е чудо. Ние трябва да залечим Баира, бе. Да, бе. Ние трябва да залечим Баира. Сержиная, аз викам да приключваме. Сержиная! Аре, чао хора, ще навидите в следващия клип.